свободни българи! Изключително съм щастлив да съм днес тук с вас, не защото откриваме предизборната си кампания, а защото на едно място заедно с толкова свободни българи, заедно с толкова хора, които не се страхуват от нищо и които винаги са защитавали своите позиции и своите виждания, ние всички можем да усетим, че за нас няма невъзможни неща. И наистина за човек, който има свободен дух, за човек, който иска да живее свободно, няма невъзможни и няма непостижими неща. Когато преди 12 години започнахме да създаваме нашата организация Възраждане, нямаше човек, който да не ни убеждаваше и мен персонално как ние това, което искаме, няма как да стане. Няма как вие да направите организация, която да влезе в парламента. Няма как вие да се преборите сами с олигархията. Няма да ви го позволят. Никой няма да ви го разреши. Няма да ви го оставят. Няма да ви допуснат. Само че това стана. Сега в момента същите тези хора, които ни обясняваха години назад как ние не можем да бъдем свободни, как България не може да бъде независима държава, започват да ни обясняват как не просто не можем, но и не трябва да бъдем свободни и независими. Когато в нашия парламент ние обясняваме, че нашата страна може да има своя собствена политика, не една, 8 партии в парламента и още толкова извън парламента обясняват, това, което Възраждане иска, не е възможно да се случи. Светът е друг, Европа е друга, само че последните няколко месеца показаха, че да, наистина светът се променя, но той не се променя в посоката, в която мислеха, че ще се променят глобалистите. За съжаление, заради поредица от слаби, фалшиви, редовни, служебни, случайни правителства, нашата страна за пореден път беше наредена в задънена улица на историята, от грешната страна на историята. Отново ние сме на път да се окажем в лагера на губещите. Платихме и продължаваме да плащаме огромна политическа, човешка, емоционална, икономическа цена за състоянието, в което се намираме последните години. На това ние от Възраждане сме решени да сложим край. Решени сме да сложим край на разрухата, решени сме да сложим край на опадъка, решени сме да сложим край на бедността, на корупцията, на олигархията, на мръсотията във всички обществени слоеве. Защото нямаме друг избор. Защото нямаме друг избор. Или ние побеждаваме, или ничерите ще унищожат нашата страна. И нямаме повече време за губене. Достатъчно време изгубихме, достатъчно жертви дадохме. Колко още, колко деца, колко родители, колко поколения, колко българи ще загубим, за да продължаваме да слушаме едно и също нещо. Както е казал Ботев, търпи и ще си спасиш душата. Знаете го това, нали? Тъй като между другото днес е денят на поезията, между другото Международният ден на поезията. Сигурен съм, че ако ви припомня още няколко стиха от Ботев, вие ще се сетите как свършват те. Ние, които сме тук, не сме се събрали за лични облаги, не сме се събрали за да получаваме някакви облагодетелствания от властта. За нас властта не е самоцел и никога не е била. Тук моите съмишленици от Възраждане, с които заедно създадохме Възраждане, защото преди малко беше казано, че аз съм създател. Не, един човек не може да направи кой знае колко много сам, но когато има съмишленици, той може да направи всичко. С моите съмишленици от Възраждане, когато започнахме похода за свободна и независима България, ние си поставихме няколко цели. И сега съм изключително горд и щастлив, че някои от тях вече постигнахме. В 5 последователни парламента Възраждане е най-работещата, най-активната, най-борбената, най-активната политическа група, с най-много законопроекти, с най-много въпроси, с най-много питания. Благодарение на нашите общи усилия, на нашия възрожденски отбор в парламента, ние успяхме да запазим въглищния комплекс Марица изток. Искра, която говори в началото, беше една от тези, които поведе борбата за това. Успяхме включително и с цената на сблъсъци вътре в парламента, с рязане на кабели, с отстояване на нашата позиция, с блокиране на трибуната, с цената на всичко. Ние успяхме да направим неща, които ни убеждаваха, че не можем да ги направим. Ние сме тук, за да покажем, че когато един човек иска и когато може и когато има волята да го направи, той може да направи всичко, особено когато има своите съмишленици зад гърба си.
Горд съм, че съм тук с вас, защото всички ние заедно променяме историята и защото ние не сме в тази предизборна кампания, за да печелим власт. Моите съмишленици знаят, че ако искахме досега, можехме много пъти да бъдем в управлението. Само в един от последните 5 парламента не сме получавали предложения за управление. В 4 от 5 получавахме. Ако искахме да имаме министри, ако искахме да имаме заместник министър-председатели, щяхме да ги имаме. Само че нали знаете каква щеше да е цената? Трябваше да се отречем от всичко, което ние сме искали да направим. Трябваше да се отречем от собствените си виждания. Трябваше да се отречем от програмата си. Трябваше да се отречем от душата си. Само че ние не го направихме. Защото ние искаме властта, за да променим България. Ние искаме властта, за да преосновем България. Ние искаме властта, за да превъзпитаме заедно нашият народ. Да му припомним какъв е бил велик народ със славно минало. Защото нашата програма се казва България 1400. Не случайно. Вече почти 1400 години ние българите сме тук, на нашия континент, като първата и най-стара все още съществуваща национална държава в Европа. И след като нашите предци са могли да го направят, с какво ние сме по-различни от тях и защо да не можем и ние? Не само, че можем, но и ще го направим напук на всички. И няма сила, която да ни спре. Защото зад нас е България и ние нямаме повече какво да губим. Освен да загубим нашия дом, нашият национален дом, нашата родина, нашите семейства, нашия народ. Не трябва да забравяме, винаги съм го казвал и няма да спирам да го повтарям. Думата народ идва от род. Това е нашето голямо семейство. А за нас остава тази награда, както е казал великият, гениалният български поет. И искам да ви помоля заедно да го завършим това, защото знам, че всички знаете това, което ще започна да ви казвам. Стига ми тази награда да каже нявга народа: умря сиромах за правда и да живее България! Да живее свободна и независима България! Победа за България! Бе, има хора.
Не знам доколко ще се чуваме, защото отзад има още доста много хора. Народа е много повече, да. И сега, това, което искам да ви помоля, понеже нямаме организация направена, тъй като нашата официална част приключи. Това, което искам да ви помоля е едно много простичко нещо, което сме го правили винаги, когато дойдем тук на това място, пред паметника, който е посветен на загиналите за свободата и обединението на България. Двете части на националния идеал, които за съжаление все още не са изпълнени, защото страната ни не е нито свободна, нито обединена. Винаги, когато дойдем на това място, ние изпълняваме химна на България в двата му куплета, особено втория, който, както знаете, след 1990 година се направи всичко възможно да бъде забранен и заличен, защото в него се говорят и се споменават думи, които се превръщат вече в едва ли не забранени в нашата страна. Думи като народ, думи като родина, думи като майка, но те са в нашия химн и винаги ще бъдат там. Така че ви предлагам сега, мисля, че вече успяхме да се съберем всички и мисля, че всички вече разбраха какво ще искаме да направим. Когато се пее химна, никой не пее фалшиво. Всеки пее от сърце. Затова искам всеки един, без изключение, да пее химна заедно с мен. Правим ли го? Да! Добре. Стара планина, долей Дунава синей, слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелеста те няма край, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелеста те няма край. Си беше за народа наш любим, майко, дай им външна сила, пътя им да продължи, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелеста те няма край, родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелеста те няма край. Победа! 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 Имаме 4 седмици да спечелим изборите! 4 седмици, за да се раздадем за нашата страна! Да живее България! Сърце! Душа! За България!
Душа за България!